И така, здравейте хора, които ме гледате, аз съм Татмен и това е клип Channel Update, който казвам, че имам 50 сабскрайбера, наистина много ви благодаря. Надявам се да скоро да направя 100 и да се развивам още повече благодарение на вас, защото ако не бяхте вие, не знам. И за това ще правя аватар giveaway. Да. Надявам се доста хора да се запишат. И наистина много ви благодаря за тези 50 сабскрайбера, наистина са много за мен. Макар и да не съм нищо особено. Мисля за някои хора, това е нищо, но за мен е доста. Да. Това искам да кажа. Който видите, ще се разберем с него. Да. Който ще ли? И да, вършим гледате. И пишете се. И знаете с какво трябва, абонирате, харесвате купа и да подпишете запис това.